Здравейте! Отдавна не съм правил никакъв запис, коментар, беседа и така нататък. Причините са, че заспя. Ето мястото, където записвам в моя кабинет, е много студено. Аз работя главно в хола при семейството си на един лаптоп. Да пиша някак си може, но записи да правя там е по-трудно. Отопляваме една стая в апартамента, хола само, защото синът ми е студент. Той си отоплява една стая своя, но само когато е така там, пуска печка, защото две стаи вече става невъзможно, а съпругата ми е без работа. И по тази причина нямам условия да направя запис. Жалко. А пък, какво да кажа човек, то хубаво е тези неща, нали, аудиовизуалните форми на блогърстване да бъдат утвърждавани. Аз комай си останах единствен, аз не съм чул някъде други да правят подобни коментари. А пък и съм много така ангажиран около това списание идеи, което излиза. Втората книжка вече в печатницата, обаче има явно един график такъв, че още не е дошъл реда. Аз се надявам близките дни да стане, така ми е обещано. И почва след това пък разпространението на списанието. И то не е проста работа. И това съвсем не е проста работа. Трудно е доста. И по тези причини аз общо взето се занимавам така кратичко сутрин да пронапиша нещо. А аудиовизуалното трябва човек доста да помисли, да прочете, след това да се седне, да обобщи, да си направи един план. Не става тук така без никаква подготовка тези коментари. Аз имам така намерение това да го продължа. Няма да изоставя тази форма на изразяване на отношение, на гражданска позиция и така нататък. В един момент, знаете ли, какво съм раздвоен, защото си мисля, че човек да пише е по-добре, в смисъл предимството е, че не само, че си обмислил хубаво, че си го изразил така максимално, кратко, ясно, но той остава. Така текстът остава, а не може да направи човек, да речем, един сборник от видеокоментари на диск. Аз, нали, знаете, съм започнал разни беседи, обаче в един момент си казвам, нали, за да някой, ако се заинтересува, той трябва да ги прослуша всичките. Ако е текст, може така да мине отгоре-отгоре, да хвърли едно око, тук-там да прочете, ако го заинтригува, може да изчете цялото. Тоест, с текста по-бързо, по-оперативно се работи. Четенето, разбира се, си изисква своето. Обаче и слушането, значи аз както говоря, един човек, ако чете текст, даже може по-бързо да чете, отколкото аз да говоря. Стига да е привикнал към четене. Та, такива ми ти работи. Особено беседи, то е хубаво така да се прави, може би е по-въздействащо, когато се говори, когато вижда човека. Особено ако има артистични способности, така като Байви Вучков. Аз се занимавам с такива по-сериозни неща от Байви Вучковите и дори да говоря за политика, се старая да говоря по нещата малко по-задълбочено, по-психологически.
и философски погледнато, така да се обхванат нещата в тяхната цялост, да се открие смисъла, който трудно се добива, а още по-трудно, дваж по-трудно се изразява, така че да бъде предаден на други хора. Това е трудно. Трето започнах този коментар. Знаете ли как е така да пробвам системата ми дали работи? Нищо чудно, нищо да не се запише. Може звука да не е настроен и така нататък. Но аз почнах и виждате, получава се някакъв запис, без никакъв план, без никакво намерение. Чудих се преди това каква тема, нали, такива политическите неща, които се случват. Напоследък аз съм писал за тях в блога. Отделно да правя видеокоментар, излишно да се повтарям. Тия беседи, които съм почнал, все си мисля, нали, защото аз това всеки ден го и преподавам, и работя, мисля и така нататък. Обаче, ето това мое раздвоение. Тия сериозните неща, текстове, теми, проблеми, ако са в формата на текст, са по-удобни си сякаш за ползване. А другото предимство, че мога като ги събера, нали, да издам сборник или книга по тия проблеми. Книгата е много по-отговорна. Тук мога да си говоря, ето виждате каквото ми дойде на къла. Когато изнася беседа човек, разбира се, не е така. И аз някои теми, които изнесох във видеоформат, след това ги се наложи да ги снима като текст, за да бъдат по-удобни за ползване. И разбира се, текста, като го принесох от видео, аудио към текст, се наложи доста да преработя, да допълна, да усъвършенствам, така да се изглади текста. И така се събраха доста есета. Но не стават по този начин. Не е много. Особено пък тук, ето това е проблема. Аз пред себе си нямам аудитория. Опитах да занеса при моите ученици, нали, техниката си. Аз съм правил такива записи на дискусионния клуб. И правих такива записи, малко май трябва по-настойчиво и това наистина ще ми обогати видеоблога. Знаете ли, виждате ли как се появява една така идея? Защото аз правя в момента едни хубави дискусии с учениците по едно помагало, практическа психология на пола, секса и любовта. И е интересно, че даже ето в понеделник имам с едни деветокласници такива теми. Те са много интересни. Ще ги, разбира се, предупреда и ще го запиша с лаптопа, ще занеса там. Ще запиша и може да стане много интересно и ще обогата видеоблога. Ето дойде ми тази хубава идея, значи имаше смисъл да правя този запис. Благодаря за вниманието.